Здравейте отново, вие сте с Добро утро България, часът е 7:04 минути. Ако не сте разбрали, днес ви чака дъжд в източна България и по-късно и в западна България, така че си вземете чадър, ако излизате. Ние сега продължаваме с зрителската рубрика Държавата Абсурдистан. Това са тези случаи, в които ни се иска да прекръстим страната, в която живеем, или поне да се позабавляваме с куриозните ситуации в нея. Напомням ви, че това е рубриката, в която очакваме вашите снимки, видеоматериали или пък сигнали. Изпратете ги на страницата ни във Facebook или на сайта на телевизията tv7.bg. Имаме имейл, то е utro@tv7.bg. Ето и една любопитна история, която ще ви разкажем днес. Страстен рибар от Търговище изобрети уличен автомат за червеи. Машината е уникална и е направена за първи път у нас. Тази новост работи денонощно и въдичарите могат да си намерят жива стръв, дори когато всички магазини са затворени. Машината работи както автоматите за кафе. Когато пуснеш монета от 50 стотинки или 1 лев обаче, отдолу вместо чаша с напитка получаваш кутийка с червей за риболов. Идеята за новия апарат дошла при откриването на магазина за рибарски принадлежности. Направим нещо, за да не набезпокоят посред нощ рибарите, защото всеки, когато реши, тръгва. Използвахме български хладилник МНАС 80. Да. Автоматът така е настроен, че на определени бройки, които няма да кажа, пуска промоция 2 кутийки. Изобретателите сами изгубили апарата. В него има и хладилна камера, която запазва живата стръв, другото е електроника. Основата е хладилник, не се предлага не е бира, а се предлага жива стръв, която изисква особени условия, при които за да може да се съхрани и когато дойде клиента да бъде доволен. Например, за белите черви и за пинки изобщо е една, докато за торните черви е съвсем друга. Собственикът няма проблеми при снабдяването с жива стръв. Предимно са от Румъния, за белите черви, а за торните са местни тук, познати, които съответно се изкарват по някой друг лев за не е торен, а земен червей, който предлагам. Устройството така е направено, че когато не работи, не приема стотинки. Собственикът му споделя, че е готов за новите изисквания за отчитане на приходите. Още в самото начало сме предвидели този вид апарат с подаването на кутийката за черви да издава касов бон. И в момента съм готов дори на първия ден, когато влезе в сила за издаване, не да се регистрира, а да се издава касов бон. Рибарят изобретател не смята, че ще забогатее от бизнеса с червии. Не смея да кажа за доходоносен, но изпитвам удоволствието, защото съм и аз рибар, че постоянно само минават, знаят хората, минават, взимат, за доходоносност не се говори. Към уникалния апарат проявяват интерес рибари и от други градове. Собственикът му е готов да се договори, ако някой прояви интерес за серийното му производство.